Александър Георгиев от дигитална агенция Advertise. Днес искам да ви покажа нашата нова репортинг система Advertise Insight. Това, което направихме през последните 6 месеца, беше да подобрим нашата система за отчети, която допреди това ползваше дейта само от апито на Google AdWords. Сега добавихме няколко нови апита, това на Google Analytics, както и Facebook Marketing API и Facebook Graph API. Благодарение на тези 3 нови апита можем да ви покажем много по-цялостна картинка за вашия дигитален маркетинг и да ви предоставиме дейта, която наистина ще ви помогне да вземете решение относно това как да подобрите ефективността на вашите кампании. Нека сега влезнем в системата и да ви разкажа набързо какво всъщност има там. По-нататък ще направим малко по-подробни видеа, където ще ви обясня какъв е бенефита от различните секции, които сме предоставили. Първото нещо, което виждате, е датата на отчета и overview на статистиката от Google AdWords и Facebook. По-надолу в формат таблица плюс графика може да видите AdWords Data, сравнение на предходната седмица и статистиката от тази и ви показваме какъв е процента на промяна. Също имаме и за Facebook, а под всяка от таблиците може да достъпите и подробна статистика за избрания канал. В таблицата Performance пък сме събрали статистика, която е свързана с реализациите, като тази статистика ние взимаме от две места. Едното място е канала, който ползваме Facebook или Google AdWords, а другото място е Google Analytics, като там теглиме два типа статистика в зависимост от клиента. Клиентът ни, ако е електронен магазин, използваме дейта от Google Analytics e-commerce, т.е. там може да виждаме информация като транзакции, обороти и други тем подобни неща. Докато вторият тип клиент, ако няма онлайн магазин, обикновено е Lead Generation бизнес. Това са бизнеси, които работят на базата на запитвания. При този бизнес всъщност теглиме пак дейта от Google Analytics, но този път теглиме дейта за головете, т.е. за изпълнението на целите. И благодарение на тази дейта, тук може да ви покажем по-подробна информация за представянето на вашите кампании от гледна точка на ефективност. В Comparison графата може да видите или броя транзакции ден по ден тази и предходна седмица или броя изпълнение на целите за тази предходна седмица и разбира се най-отдолу имаме информация за продукта, който сме избрали на месеца, който се предлага в нашата агенция, от който може да се възползвате. Сега, ако искаме да разгледаме по-подробно статистиката, може да отидем на сегмент AdWords и в него ще видите следните секции. Първата Overview ви показва General Data за вашите кампании, неща като сегментация по пол, нови спрямо завърнали се потребители и други важни метрики, на базата на които може да вземете решение. Също така в Performance може да видите повече информация по кампании за постигнатите резултати и имате доста дейта, а най-отдолу на всяка от таблиците имате опция за сравнение между тази и предходната седмица. Също така е важно да кажа, че има и филтър, който като се кликне върху името на графата, може да сортирате таблицата по тази колона. В таблицата Conversions взимаме дейта от Google Analytics и Google AdWords и ви показваме всъщност ефективността на вашата кампания. Същото имаме и за Facebook. Там може да видите отново Overview, информация по кампаниите адсетовете, които сте ръмвали през последната седмица. Ако имате Conversion Pixel инсталирани, ви предоставяме таблица подобна на тази от AdWords и от Facebook Graph App също така теглиме ефективността на вашите постове, снимката на вашия пост, текста на вашия пост, рича, който сте постигнали и енгейджмента. Това, което трябва да ви покажа допълнително, от менюто може да отидете на Executive View. Това е направено за хора, които са на високо ниво в компанията и трябва да виждат финансовата ефективност на самата кампания. Тук имаме разходите от различните канали.
И след това имаме какви приходи са донесли на базата на тези разходи, колко асистирано ревеню е донесено от Google Analytics и тоталното ревеню, като също така тук изчисляваме за вас Cost of Acquisition като процент. Следващото нещо, което трябва да спомена и е важно, е, че системата е напълно responsive, т.е. ще можете да я ползвате от вашето мобилно устройство и отново ще може да се възползвате от цялата статистика, която ви е нужна, on the go, както се казва. И някои думи за завършването. В момента работиме по няколко важни апгрейда на системата. Първият от тях е, че ще добавим още две апита. Едно на Criteo, която е система за ретаргетинг, а също така добавяме и апито, чрез API статистика от нашия рекламен сървър, така че ще може да получавате отново в репортинг системата и дейта за вашите премиум кампании на CPM база. Другото нещо, което правим, в момента ще добавим Help гайд, където да може да научите повече за различните метрики, които теглим и как те са полезни. Това би трябвало да е действащо през следващата седмица. Благодаря ви много за отделеното време и ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с нас.